Здравейте! Вие сте с предаването без формат. Кога човекът ще създаде жива материя, питаме днес. Разговорът ни с професор Никола Александров е продължение на предходния ни епизод. Питаме още какво му казва баба Ванга при тяхната единствена среща, каква е причината за смъртта на Людмила Живкова, как се променят процесите на човешкото тяло в среда без гравитация. Професор Александров е лекар, офицер, генерал-майор от медицинската служба. Ръководил е катедрата по токсикология и алергология на Военно-медицинска академия. Участвал е в разработването на храни за Международната космическа програма Интеркосмос. Създава съвременни пробиотици на базата на прочутия български добър бацил от изворна вода. Приятно гледане! Преди повече от 35 години получавате задача от българското правителство да разработите храни за Международната космическа програма Интеркосмос. Така започна създаването на този пробиотик. Значи преди някъде 82-3 година ме извика началника на катедрата, генерал Станко Петров, професор Станко Петров, аз съм млад асистент, и ми каза: бе, ви там правите нещо в катедрата по клиниката по токсикология се намираше в Пирогов, там имаш много военни лекари, около 50 човека, ви там правите нещо да храните пациентите с корозивни изгаряния с някакво ново нещо. И тук генерал Станко Петров имаше още доста голям брой генерали, не само български, имаше и съветски генерали тогава. И ми каза: заповядвам те да един месец да ми дадеш рецепта за космическа храна. На вас? На мене, да. В армията там няма... Имахте ли идея? Нямах идея първоначално, но човека е бозайник. И аз казах, трябва да бъде на базата на млякото. И бяхме работили тези храни при корозивните изгаряния, тъй като при изгарянията с киселини основният проблем, от който умира човека, от глад. Нали, само венозното хранене тогава не беше развито, както трябва, не може да се приемат тези храни в достатъчно количество обикновените, и ни почнахме чрез Елби Българико. Те го бяха направили под течна форма този продукт и всеки ден заквасваха по този начин. Аз се досетих, почнах да работя с тях, установихме, че може да се лиофилизира, т.е. да се изсуши чрез замразяване, и го направихме първоначално с техния щамп, който и създадохме първите лиофилизирани продукти, които нашия космонавт Александър Александров ги използва в космическото пространство, като една от проблемите на хранене. Тогава възложиха на мене в Пирогов и на професор Цветков от Селскостопанската академия, като и те създадоха също лиофилизирани продукти за космонавтите, пъпеш, мусака и други такива лиофилизирани продукти, които бяха също използвани от нашите космонавти. Като ние направихме този продукт, който е вече с въздействие. Конкретно се установи с всичките тези научни изследвания, които проведохме от тогава до сега. Това са стотици научни изследвания, за да се получи това, до което достигнахме днес, да установим тези ефекти с колегите от Индия, с ефектите с Плевенският институт, в това, което с болницата Света Ана, с отделението за бременни жени, които се приемаха от този продукт и родиха живи, здрави деца, което ще прочети в статиите, които не се разболяха от COVID, а майките им бяха болни от COVID и така нататък. И всичките тези изследвания научни, които има, направихме. Тук има патент. Единият от тези патенти е за регистрация за ефекта върху ковида, за ефекта върху вирусите. Другият патент е за ефекта върху имунната система и така нататък. И тези вече други патенти, които показах от Съединените щати. Ние имаме също така различни сертификати. Това е сертификат за изследване, че така наречения халал сертификат за продукт, че може да се консумира този продукт от мюсюлмани, кашер, който за евреите и така нататък. Това е различните, помня, че
сертификати за неговата безвредност чрез FSC-2 и 2000 и така нататък. И другите, които тук виждате. Аз обаче искам да ви върна към разработването на храните за Международната космическа програма. Бяха ли класифицирани като секретни? Да. Защо? Ами то всичко, което се работеше за космоса и за армията, беше секретно. Не само това, всичко. И до 1993 година беха секретни. 1993 година използвахме ситуацията, че нямаше толкова строг контрол, да ги разсекретихме, защото е глупаво да стои нещо секретно, а да не се използва от хората. С какво се е хранил Юрий Гагарин по време на първата обиколка около Земята? Да кажа. Нямам тази информация. Той не се е хранил, защото неговото е продължило много кратко. Това е само една обиколка. Това са няколко десетки, стотици минути. Вече другите космонавти стоят с дни и те трябва да се хранят. А каква е спецификата на функциите на тялото, когато то е в среда без гравитация? Променят се много неща, но това променя се ДНК, променя се имунитета, променя се всичко. А кога ще каснем отново на Луната? Сега това зависи от парите, които ще бъдат отделени и ние не можем да живеем на Луната повече от няколко десетки дни, повече от 150 дни, също се отнася и за Марс, тъй като ще бъдем облъчени с определено количество радиация, което ние не можем да понесем. Ние трябва да променим нашото ДНК, да създадем някакви други ДНК-та, за да можем да издържим на тази радиация, която повече от 150 дни. Затова трябва да отидем за тези 150 дни до Марс, да стоим там няколко дни и да се върнем обратно, иначе ние не можем да живеем продължително време при тези знания, които ние имаме сега в момента. Има микроорганизми, които издържат, сами се ремонтират ДНК-то. Както казах, Дейтококус радиолум, това е един микроорганизъм, който бил облъчен с 2,5 милиона рада и за 48 часа си самовъзстановява ДНК-то и се възстановява в изходно количество. Но ние не знаем как се случва. Не знаем и как става това нещо. И как ние не можем да го направим. Човек умира при 500 рада. Толкова са неговите... Вие сте лекувал майката на либийския лидер Кадафи. Кадафи вземаше от нас. Ние изнасяхме пробиотици за Либия. Изнасяли сме за Ирак също така на времето и за Иран. Но основно ги изнасяхме за двете държави, като лекувахме поразени от иприт. Сега мога да ви покажа на тая книга. Въздействието върху иприта е боен газ, който въздейства, като ослабва имунитета на човека и от тук се получават усложненията върху човешкият организъм. Но това са минали въпроси. А говори се, че вие сте тайнственият професор, за когото разказва легендарният ни треньор по вдигане на тежести Иван Абаджиев. Ами това е така, значи той имаше и съдебни процеси, на които аз участвах там като свидетели. По хората на нашите щангисти на Иван Абаджиев, техните резултати се дължаха на 3 неща. Първо, че Иван Абаджиев беше изключително строг като треньор и той подбираше само тези, които достатъчно имат амбицията да тренират. Те тренираха, оставаха само тези, които тренират, да кажем, определен брой дни по 10 тона или колко там съм забравил. И щанги дигат на ден. Те приемаха от този продукт първия му вариант, не сегашният, който го имаме, лактера, приемаха тогавашният вариант с щам от лактобацилус булгарикус, като някои от тежкоатлети изяждаха до 1 кутия на ден. Аз спомня, един от тях си слагаше един бял рис и си изсипва, друг ми изсипваше кутията и той гълташе като патица, дето ги гушат по този начин. И третото се дължи на използване на овоцетама. Това представлява една комбинация между пироцетам и витамин B6, която подобрява
увеличава производството на енергия в човешкият организъм, главно в мозъка, и действа детоксикиращо на човешкият организъм. За съжаление, овоците го забраниха. Европейския съюз по неизвестни причини в Съединените щати и в Русия не е забранен, но Европейския съюз го забрани, без да може да се обясни, след като предната седмица бяха публикували едно румънско проучване, колко добър ефект има върху човешкият организъм. Не влизам в спорове защо и по какви причини. Вие имате една среща с баба Ванга. Да. Казвате, че тя е предсказала... Тя ми каза, че ще стана голям човек. Това ми каза само и че ще открия много важни неща. Аз се попитах, бях млад военен лекар в Разлог. Тя беше дошла на клетвата на своя племенник и там се срещнах с нея и в продължение на около половин час разговарях с Ванга и я питах най-различни неща. И един от въпросите ми беше, аз все тук ли ще стоя в Разлог военен лекар, и тя ми каза, не, ще отидеш еди къде си, ще станеш генерал и ще откриеш много интересни, много важни неща. И след това ми е изпращала пациенти и каза да вземете, отивате при професор Александров, да ви даде от оня жълтия прах. Тогава при тази среща с Ванга имахте ли идея какви ще бъдат тези открития? Не. Доверихте ли се? Доверих се. Нейният авторитет и тогава и сега е изключително голям, а и това, което тя ми каза абсолютно всичко. Тя ми позна, така да се каже. Тя стоях при нея, си ви споделя следният факт. Аз се питам, имах сестра и тя казва, гледа ми там на захарчето, което занесох. Тя каза, виждам сестра ти булка. Да викам, как? А сестра ми беше студентка в София. Тя вика, не омъжена. Да, ама тя е вече булка. И като се прибра вкъщи, беше дошла телеграма, батко, омъжих се. Тоест тя ми го каза, може би половин ден преди да получи телеграмата. Как да не вярваш? А как ви дойде идеята за този пробиотик от изворна вода? Сънувахте ли? Значи, някой ви подсказа? Някой ми подсказа, така ми дойде. В изборите казах, той трябва да идва от някъде. Откъде трябва да идва от извори. Щом го има в корените на дъба, има го по растенията. Просто в един момент просветна в главата ви тази мисъл. В главата и тръгнах първо в няколко извора. Търсих, няма, но в един извор установих, после установихме още в 5-6 извора и изследвахме този първия щам, който е. Другите сме ги регистрирали в Чехия, в банката за клетъчни култури, към института в Чехия, но тях не сме ги изследвали, защото иска много пари, много средства. Всичко, което сме вършили, го вършим със собствени средства. Такива научни държавни програми избягваме, защото те са нож две остриета. Какво е усещането да си създал подобен продукт, който е от полза на хората? Че помагаш на хората и това е усещането. Чувствам се благодарен. Всеки ден ми се обаждат хора да питат за продукта, как да го вземат, що да го вземат. И когато ти кажат тези добри думи за тебе, това е най-голямото нещо. Вие сте щастлив и удовлетворен човек. Удовлетворен се чувстваш. За щастие той е относително. Днес си щастлив, утре си с друго настроение и така нататък. Щастлив е, когато си млад. До колко години е проектиран да живее един човек? До 120 години максимум. А защо смятате така? Такива са научните факти. Значи ние има два процеса, които определят продължителността на човешкия живот. Единия са теломерите и теломеразата, което по принципа на обратния компютър, като се създаде нова клетка, човешкият организъм, постоянно клетки умират и постоянно чрез митоза се създават нови клетки. Компютърът отборява създаването на нова клетка по принципа на обратното броене и като стигне до едно определено количество, повече няма какво да отборява и няма нови клетки и ние умираме. И втория е чрез зрелите стволови клетки.
Значи това са клетките, които остават след нашето раждане, които определят три неща в човешкият организъм. Те определят тези зрели стволови клетки, определят неговото хранене, размножаване и имунитет. И какво се получава на практика? Тези стволови клетки се изчерпват. Първо се изчерпват стволовите клетки за размножаването. Нямаме стволови клетки, които да дадат възможност за образуване на яйцеклетката при жената и сперматозоидите при мъжа. И спираме да се размножаваме. Това е един определен период. Като спрем да се размножаваме, как да живеем по-дълго? Няма кой да... До тук сме стигнали. Първото, че сталомерите. Няма нови клетки. Полека-лека тези се износват. Всеки ден умират милиарди човешки клетки, се създават нови човешки клетки на базата на умрелите човешки клетки. И третият е, че първите чрез храненето. Клетките на тънкото черво на власинките са стволови клетки. Те живеят от 3 до 7 дни. Като се изчерпат тези стволови клетки да се създадат тези за храненето, което са власинките на тънкото черво, няма нови стволови клетки, ние не може да се храним и умираме. Няма нови хранителни вещества, как да ги усвояваме. Вторите чрез размножаването и третите чрез имунитета. Но все пак, може и да сме крайни, но смятате ли, че сме наистина съвършена биологична машина, така създадени? Не, имаме много близко усвояване на ДНК-то ни. Не си оздравяваме ДНК-то, но до определени моменти идва момент, в който не може да го оздравим и така. И може би има смисъл в това. Да. Не може да не сме вечни. Най-дълго живялата е една французойка, 120 години и няколко десетки дни. Повече няма човек доказан да е живял. Сега може да има там, да пишат, кой си живял 150-160, но научно установено е тази французойка. В момента името ми бяга. Излезе из главата Жалмет, както и да е. Тя е живяла 120 години и няколко десетки дни. Доказано, че е живяла толкова. Останалите и всичко се определя от начина на хранене, както казах, и така нататък. Вие споменахте за COVID. Да. Колко добри резултати сте имали по време на лечението с Там са нещата. Казах, че имаме вроден имунитет. Това са М1 и М2 макрофагите и другите чрез вродението. Имаме клетъчен имунитет. Клетъчният имунитет въздейства върху вирусите. Там имаме те лимфоцити, те килъри, те хелпери и НК клетки. Те килърите, това са лимфоцити, които са преминали през определени жлези в човешкият организъм, те лимфомите, и те унищожават вирусите. Те хелперите са тези лимфоцити, които подпомагат, предотвратяват цитокинините, и много от хората в самото начало развиват повишено количество производство на цитокинини при ковида и умират от цитокининова буря. Ние успяхме да докажем, че нашият продукт намалява производството на цитокинини и те не умират от цитокининовата буря. И след това то увеличава продукцията на НК клетките и на те килърите, които унищожават вирусите. И по този начин се оздравява заедно с останалите системи, да кажем, хепарина, който се използва при тях, антикоагулантите, които се използват, антибиотиците, когато има възпалителен процес, храненето и така нататък. Вие сте лекар. Да. Според вас COVID естествен вирус ли бе? Или Аз няма да вземам отношение на този спор. Ще цитирам два фактори. Робърт Кенеди, който е министър на здравеопазването на Съединените щати в момента, има много публикации, че това е изкуствено създаден дизайнерски вирус. Дизайнерски вирус. Гърците, първа в Гърция, човек осъди фирма, която продава ваксините, че това е фактически дизайнерски вирус. Какво е мнението ви за COVID-ваксините? Те променят ДНК. Там има доста описано добре от Робърт Кенеди в неговата книга. Продава се,
Тя е някъде около 400-500 страници, продава се по книжарниците. Предпоръчваме да я прочетете. Много добро направено изследване. Добре, обяснете ли на нас какво означава необратими генетични щети? Необратими генетични щети е промяната на ДНК. А ДНК е всичкото. Човешкият организъм. Ние променяме нашите наследствени качества, променяме нашият имунитет, променяме всичко. Някои стигат до крайности и казват, че ни превръщат в ГМО човеци. Сега, каквито искате термини да използваме, може и така да се каже. Но като променим ДНК, както имаме ГМО растения и ГМО животни, генно модифициран организъм. Това означава ГМО. Ние сме генно модифицирани хора. Означава ли, че промяната на имунната система променя всичко, дори начина по който протичат болестите? Всичко променя. Всичко. Абсолютно всичко. Това е. Моето лично мнение е, че ние не трябва да пипаме там. Тъй като ние не познаваме тези процеси. Ние имаме много слаби познания в тази област. И всяко пипане от наша страна и създаване опити така да създадем нещо, може да доведе до тези необратими последици. За сега рака точно това прави той. Пипа ДНК-то. Раковите клетки. Прочетете това, което в Искрено и лично с Миглена Ангелова съм споделил. Точно съм посочил как се променя ДНК-то на човека от рака. Рака не е обикновена болест. Рака е за въздействие върху ДНК-то. Това е нещо, което ние не го знаем. Паразит ли е? Какво е? Древен паразит ли е? Откъде е дошъл? А защо все още не сме намерили отговор? Не можем да намерим. Толкова са незнанията. Съществуват съмнения, че испанския грип, върлувал в края на Първата световна война, както и СПИН, са изкуствено създадени. Има ли сериозни аргументи за тези твърдения? Смята се, че постоянно при нас от космическото пространство идват различни вируси. Дали испанския грип е вирус влязал по този начин, така наречената панспермия, и вируса на СПИНа. За вируса на СПИНа е една от основните теории, че ние сами сме го взимали, като е имало сексуални контакти между жени и маймуни. Дали е така? Обаче има една хипотеза, че СПИН се появява от нищото в Конго. По време на белгийската власт имало е биологична лаборатория, която е търсила лекарство срещу туберкулоза и то използвайки маймуни. Да, също е възможно. Всичко е възможно. Никой не може да... Много от нещата ги крием. Люк Монтания имаше едно голямо изказване, откривателя на СПИНа, по тези въпроси. Четете му изследването. Там той като изключително компетентен в тази насока, добре се е изказал. А можем ли да кажем, че бъдещето принадлежи на този, който контролира имунната система? Точно така е. Той, който контролира имунитета, принадлежи неговото бъдеще. Затова се опитват много хора да пипат в ДНК-то. Ние, ако искаме да летим, в космоса, не трябва да си променим ДНК-то. Нещата са изключително сложни и с много слаби познания, които и ние имаме в тази насока. А знаем ли на къде вървим? Не знаем. Има още по-крайни твърдения, че фармацевтичната индустрия е най-силното биологично оръжие. Това е така. Броя на починалите от правилно изписани лекарства е няколко пъти по-голям. Правилно изписани лекарства от умрелите от СПИН, например. Лекарства, изписани с рецепта от лекари и така нататък, е няколко пъти по-голям, тъй като тези лекарства са вид химически вещества. Те имат антибиотика да вземем, има колкото полза от него, толкова и вреда. Зависи как го използвам. А какви други биологични оръжия се използват? Биологичните оръжия са много. Това е цял раздел в науката. Има чума, има и други. Има много видове биологични оръжия, но това е отделен въпрос.
А кога ще можем да създадем жива материя? Не можем да създадем жива материя. Защо да не можем? Защото нещо не знаем кой вдъхва живота вътре. Кое? Не сме създали всичко, но не знаем кой вдъхва живота. Стигаме до вдъхването. Библията пише, че това го прави Бог. Сигурно има да е Бог, дали това е извънземно, дали е някаква вид знание, които се разпространяват телепатичен. Някой вдъхва живота. Ние не можем да вдъхнем живота. И няма да можем. Поне за сега, в близките години. Не можем да вдъхнем живота. Не можем да направим идеално всичко. Да създадем това, но не можем да вдъхнем живота. Вдъха да вкараме. Живото. Има нещо по-голямо от нас. Има нещо много по-голямо от нас. И той идва от някъде. От тук ли го идва, отгоре ли идва. Нашите знания са много малко. Ние не познаваме много неща. А вие вярваш ли сте? Вярвам в някаква сила. Не съм религиозен в този смисъл. Но че съществува някаква висша сила, как ще я наречем? Господ ли ще я наречем? Има. И ние не знаем. Това е форма на енергия, която форма на енергия фактически въздейства върху нас, създава живота и така нататък. Установено е в тази книга, която ще излезе, че когато човек умре, излита част от нещата за снетица. Някой вкарва този живот, който излиза в този момент от това. Как тогава гледате на идеята на напаните за постигане на безсмъртие? Не можем да постигнем безсмъртие. Това са такива човешки литературни по-скоро. И е хубаво да мислим по този въпрос, но не можем да постигнем. Аз ви казах, ние сме ограничени. Клетката се създава чрез таломерия и таломераза. Има едно определено период на живеене, различните клетки имат различен период. Например, нашето тяло непрекъснато се обновява. Клетките на кожата живеят 3 месеца. Най-дълго живеят клетките на черния дроб и на главния мозък година и половина. За година и половина, ние след година и половина сме други. Компанията обаче на Илон Мъск, Neuralink, създава чипове, които да бъдат имплантирани в човешкото тяло. Има идея човека да се свърже с компютър. Един вид да се постигне технологическо безсмъртие. Съзнанието да бъде прехвърлено на един материален носител. И така да живее... вече ние не сме хора. Ние не сме ние. Значи ние сме човеци създадени по естествен път или чрез някаква друга сила, но ние ако вземем мозъка и го отдалечим, не ще бъдем компютър. Имайте предвид, че компютъра не може да разсъждава. Компютъра какво може да прави? Бързо да смята, да събира и да изважда. А изкуственият интелект? Ще го видим. За сега приказваме за изкуствен интелект, но не сме получили нещо така, което да е. Значи компютъра може бързо да смята, да събира и да изважда. Той не може да умножава и дели. Това е компютър. Той смята изключително бързо. Не ви притесняват твърдения, че човекът в един момент ще стане излишен? Той може да стане излишен при положение, че не създадем компютър, който да върши тези неща изкуствено. Но той компютър може да реши да ни унищожи. Всичко е възможно. Ако ние не управляваме тези научни постижения, както трябва. Научните постижения са тя и атомната бомба. Ядрената енергия е много полезна, но и много опасна. А като бомба е опасна, като производство на електричество е много полезна. И като въздействие върху човешкият организъм на унищожаване на раковите клетки, чрез лъчетерапия и така нататък. Да ви върна на ваксините за COVID. Те са генно обработени. Кажете ни как ГМО усилва автоимунните процеси? Не мога толкова да се задълбоча в подробности. Там има доста промени в шиповете и така нататък.
Вижте се, аз мога да говоря за пробиотиците. Тук съм компетентен. Мога да кажа, че това, което ние сме открили, пробиотика от воден произход, който вие виждате тук и сме го нарекли лактера, има този и този благоприятен ефект върху човешкият организъм. И казвам, че това е нещо, което има изключително важно значение за човека. Той въздейства върху модулира имунната му система, това е най-важното нещо. Действа като психобиотик, въздейства върху психиката чрез увеличаване производството на допамин и серотонин и подобрява нашето въздействие, тъй като основните заболявания това са раковите заболявания и заболяванията на нашата психика и вирусните заболявания. И въздейства като нормализира стомаха и червата, т.е. да усвояваме различните. Когато ние имаме дисбиоза, ние не можем да усвояваме, да кажем, различните минерали и други. И ние, например, сме създали продукти, които съдържат магнезий и цинк, вътре в себе си съдържат екстракта от маслиновото масло, полезните му продукти, които да доведат до подобряване на тези минерали и микроелементи, които засилват нашият имунитет и нашите защитни сили. Ние трябва да се стараем да нормализираме имунната система и да въздействаме чрез природни продукти и химическите продукти и модерната хирургия, да въздействаме и да оздравяваме. Иначе тук в останалото за безсмъртие, за това, за това, нека да го оставим на писателите фантасти, нека да го оставим на някои такива други хора, които мислят в тази насока, но да се съсредоточим върху земните неща. Това, което можем чрез научни факти да докажем, че има полезен и пряк ефект върху човека. Да подобрим, да оздравим човешкото здраве, да удължим живота му, защото ние казваме, че може да живеем до 120 години, но много малко хора достигат до тази възраст. До тази възраст и до много повече. Японците са успели да направят много неща благодарение на правилният начин на живот. Там имаме десетки хиляди хора, които живеят над 90 години. Ние в България, благодарение на много лоши неща, които допуснахме, нашата средна продължителност на живота е по-малка от на много други държави. Да кажем, в една Франция има 80 години продължителност на живота, но човек се старае да правилно да се храни. Затова казвам, че човек зависи от три неща. От храненето, храната, която яде, въздуха, който диша и с микроорганизмите, с които живее. Ние искаме полезните микроорганизми да подобрят имунитета, да подобрят психиката му на него, да изчистим въздуха, да може да дишаме чист въздух и другото нещо, да приемем правилно храна. Затова ние създадохме тези три продукта. Единият, който е на базата на краве мляко, масово разпространен лактобацил с булгарикус от воден произход. Вторият е с козе мляко за хората, които не могат да понасят краве мляко. И третият продукт е вегански продукт с същите лактобацили, по същата биотехнология, както предшестващите два, но с на базата на грах, използвали и на кокоса, които успяхме да накараме лактобацила да се размножава там. Добре, обаче имам още един въпрос. Участвал сте в аутопсията на Людмила Живкова. Нали е вярно това? Да. Аз не съм участвал в аутопсията. Бях един от хората, които са. Людмила Живкова, писал съм по тези въпроси, нещо ново няма какво да кажа. 168 часа с покойния професор Йовчо Топалов, Бог да го прости, съм описал нещата как станаха. Тя фактически се е удавена. Или са я удавили, или тя се е удавила. Не мога да взема, не знам точно как. Това показва аутопсията? Това показва аутопсията. Не е получавала инсулт, инфаркт? Да. Не е взимала приспивателни? Значи намериха морфин в нейният организъм, но тя беше пила тинктура Давила. Тинктура Давила до 90 и някоя година, това са капки, давилови капки, се продаваха свободно, но те съдържат 1% морфин. И много доктори ги предписваха, и аз съм ги предписвал за успокояване на стомаха, на диария, има много добър ефект върху кашлицата. Доверовите таблетки са също предписвани
от много лекари за кашлица и така нататък. Кодеина, който е също много добър ефект има върху кашлицата, който и сега се продава от някои солпадеина, както говорихме, съдържа кодеин и други такива вещества против кашлица и който се продава свободно по аптеките. Значи наркотиците имат определени благоприятни ефекти, кодеина специално. Но когато има тежки болки, на човек се слага морфин, за да се предотврати тежката болка. Това е старо, много известно начин на приложение, но те се използват и за други неща. Както и с ядрената. Добре, с какво да завършим? Кога ще открием ключа към живота? Той ключа към живота ние не може аз ви казах, ние не може да открием нещо, което съществува. Ние сега можем да работим, да установим какво има в природата. Ние знаем много малко за природата. Много малко. И се впускаме да търсим различни фантастични неща. Живота е прост. Трябва да се оточим върху прости неща. Ето аз съм открил, че в изворна вода има лактобацилус булгарикус от воден произход. И обяснявам по този начин как хората, като си измиеш от еди кой си извор очите, те оздравяват. Или жена забременява, като пие вода от еди кой си извор. Не е чудо? Не е чудо. Има лактобацилус булгарикус вътре в себе си. Какво прави? Лактобацилус булгарикус има изключително силен ефект върху стафилококус ауреус. Какво представляват възпаленията на очите? Стафилококус ауреус. И като се измиеш с лактобацилус булгарикус, той унищожава лактобацила, унищожава стафилокока. Защо жената забременява? По различни причини най-много микроорганизми има на две места. В стомаха, в червата на човека и в влагалището на жената. В влагалището на жената има така наречената диодерлайнова флора. Това са лактобацили, които унищожават вредните микроорганизми и създават възможност за всичко, за сексуален контакт, защото сексуалният контакт се вкарва с мъжкия пол, се вкарват микроорганизми. Диодерлайновата флора отделя D-, отделя млечна киселина, която унищожава вредните микроорганизми и женският организъм е здрав. Природата си знае работата. И затова жената трябва да поддържа нейното влагалище, да има диодерлайнова флора. Това са 20 различни лактобацила, микроорганизма, които отделят тая млечна киселина, която унищожава вредните микроорганизми. Когато човек се движи по улицата, около него има облак от микроорганизми. Да кажем, около нас мъжете има облак от микроорганизми от дебелото черво. Ние мъжете сме мръсни поначало. Върху вас, от вас жените има микроорганизми от вашето влагалище. И има така известно писане, колко е истина, не мога да твърдя, че потта не мириши. Човешката пот не мириши. Миришат микроорганизмите, които са върху кожата и така нататък. И кучетата подушват и другите животни подушват микроорганизмите, те не подушват потта. Дали е точно така, не смея да твърдя, но така пишат. Тоест, нещата са много по-прости, отколкото изглеждат на пръв поглед. И затова нашия пробиотик действа и върху женското, нормализира женското влагалище, неговата флора. Как? По два пъти. Единия, като се вземе през устата от ануса, микроорганизмите отиват в влагалището. Перинеума на жената и влагалището е 1 мм. И оттам, от дебелото черво, отиват в влагалището и оздравяват женското влагалище, като се консумират през устата пробиотика. И втория, като се вкарва лактобацил в женското влагалище, но там е по-друг начин, защото всичко нещо иска, което се вкарва в влагалището, е медикамент, съгласно българските закони, швейцарските не са такива, и затова може лактобацила да оздрави женското влагалище. Всичко на този свят е много по-просто, отколкото ние сложно си го представяме. И природата си е погрижила за всичко.
Не трябва да й пречим. Да не трябва да се намесваме много без да го познавам. Ние много се опитваме да кажем, че победихме природата и до сега колкото пъти сме я побеждавали, толкова пъти сме губили. Нали, по времето на социализма, вие сте млада, един от основните лозунги на социализма беше, че победихме природата. И като победихме природата, видяхме докъде стигнахме. Успяхме да вложим ГМО-тата с стихите, успяхме да вкараме торовите и всяко нещо прекалено довежда до отрицателни ефекти. И затова моето съсредоточаване е върху Lactobacillus bulgaricus. Радвам се, че открихме отводен произход, доказано са по научни начини, данни и така изследвания, че той действа върху тези три основни елементи върху човешкото здраве, върху стомах, върху червата, върху имунната система и върху психиката по тази ос, която и по този начин оздравява човешкият организъм. Кое ви е водило в живота? Да работи нещо, което да има полза от него. Като преди това като лекар и сега не мога вече, защото годините са много, да съм лекувал стотици и хиляди хора. По-специално съм клиничен токсиколог, отравяния, алергични заболявания. И сега през последните десетки години, чрез пробиотиците, които оздравяват и спасяват хората. Да има нещо, което да бъде творческо и да бъде ясно доказано, че е истина. Затова говоря за научни изследвания и доказване. Парите са пари. И с много пари и с малко пари нещата са едни и същи. Мислите ли? Да. Толкова изящаме. Повече от един апартамент не можеш да живееш в два апартамента едновременно. Не можеш да караш две коли едновременно. Не можеш две неща. Предлагали са ми десетки пъти да емигрирам в чужбина. Големи фирми и така нататък. Винаги съм отказвал по две причини. Човек тежи на мястото си. Тук в България. И второ, това, което създам, да бъде за България. А от тук вече да отива и навън. Това е. Иначе какво? И 1 милион да имам, и 2 милиона да имам, аз съм си аз. Казах ви, може да изядеш една шепа ядене, да караш една кола, да живееш в един апартамент. А защо искаме повече? Лакомия. Човек е лаком. Лаком. С очите си ядем, ако може и така. Особено ние мъжете. Ние сме по-лакоми. Ако може да имаме 5 жени, ама повече от една не можем, ако не може да се справим с една, така моли с 5. Не можеш да имаш 5 коли. Добре, имаш ги 5, ама стоят в гараж. Имаш 5 апартамента и какво? Не можеш да живееш едновременно. Ти си ограничен. Един живот. Не можеш да живееш повече от годините, които природата ти е определила. И ти сам си доопределя с храненето и с начина си на живот. Това е. Това е философията. Много ви благодаря за това интервю. Дай Боже да допринесе нещо с него. Вие вече сте го направил. Да. Благодаря ви. Така завършва днешният ни епизод. Останете с ETV и до следващата ни среща.